Женски отбор на Левски записа четвърта победа в женското първенство на Националната волейболна лига, след като надигра категорично ЦСКА с 3-0 в вечното дерби от седмия кръг, който се игра в столичната зала Сиконко. Така Левски завършва полусезона на трета позиция с 12 точки, а ЦСКА е на второ място със същия актив, но с по-добро геймово съотношение. Състезателките на Радослав Бакърджиев стартира 2018 година с домакинство на Славия, а на 19 януари ЦСКА гостува на Раковски.